Ако искаш да разбереш как за една година успях да изградя доход от 0 до 3500 лева, плюс чрез социалните мрежи, продължавай да гледаш това видео, защото е за теб. В това видео ще ви споделя една лична история за това, което ни се случи през изминалата година и която не много хора знаят, но вярвам, че това ще ви вдъхнови да вземете по-сериозно предприемаческото си начинание, което искате да развивате или вашия Instagram акаунт, или YouTube, или друга социална платформа, която искате да развивате, онзи допълнителен бизнес, който винаги сте искали да стартирате. Здравейте, YouTube! Някои от вас ме познават, други може би не и за първи път попадат на мое видео, така че ще се представя накратко. Аз съм Нели и повече от 6 години вече се занимавам с онлайн бизнес, онлайн развитие. В момента развивам агенция за поддръжка и стратегия в социалните мрежи и също така развивам своя обучителен бранд Ambitious Mama, където може всеки да открие ресурси, обучения на тема социални мрежи, бизнес, много съдържание относно моя опит, какво ми се случва, какви прозрения имам от всичкото това, което правя, съвети за личностно израстване и накратко всичко за твоето развитие онлайн и отвъд. Тези от вас, които ме следват от по-давна, знаят, че преди година стартирах една поредица тук в YouTube, която стигна до 2 епизода само. Тя се казваше от как да изградим бранд от 0 с 0 бюджет. И смятам, че е време да продължа тази поредица и да разкажа какво се случи през изминалата една година. Защото тогава историята е следната. Моят основен доход беше мрежов маркетинг. Аз развивах близо 5 години мрежов бизнес. Това беше нашия основен доход. И наистина беше много добре. Имахме сигурност вече, изградена стабилност, но дойде един момент, в който просто взех решение, че трябва да се преориентирам. Взех решение, че призивът ми е другаде. Взела съм от този бизнес толкова много, от мрежовия маркетинг имам предвид, като развитие, като личностно израстване, много опит, работа в екип, изграждане на хора, екипи и работа с хора като цяло, изграждане на комуникативни умения, лидерство, което е супер важно във всяка една област, особено ако искаме да изграждаме нещо вау, да изграждаме някакъв голям бизнес, организация, защото всичко голямо се изгражда с хора. Няма как да го постигнеш сам. И всичките тези умения, които ми даде мрежовия маркетинг, просто са незаменими. За мен това беше една чудесна, страхотна академия, където просто тези знания, които ми даде и този опит, не знам дали би ги натрупала някъде другаде. Но всъщност дойде момент, в който и двамата с съпруга ми, тъй като и двамата развивахме този бизнес заедно, просто дойде времето да се преориентираме, дойде времето да тръгнем в друга посока и да излезем от нашата комфортна зона, защото то буквално си ни беше станало комфортна зона. И много хора, с които говорих, ми казаха, но вие вече сте изградили стабилен бизнес, продължавайте с него. Да, обаче ние вече не бяхме удовлетворени там, където се намирахме и просто трябваше да започнем наново, на чисто. И точно тогава рискът беше, че аз бях бременна с нашето трето дете и ми предстоеше раждане. Също така тогава точно взимахме имот за инвестиция, за отдаване под наем. Тези от вас, които ме следят, знаят, че занимаваме и с това, но за тази тема ще говоря в някое друго видео. И просто момента беше доста неподходящ, бих казала, за такова преориентиране. И беше страшно, защото
вече нямахме сигурност. Ние решихме да затворим страницата с мрежовия маркетинг, въпреки че той още си работи, защото реално ние получаваме доходи, въпреки че не работим активно с мрежовия маркетинг, но имаме изградени вече база от клиенти, имаме хора в екипа, които все още действат, все още си пазаруват и ние получаваме наистина пасивен доход от това, за което съм страшно благодарна. Но в интерес на истината нямаш гаранция до кога ще продължи този доход. И когато спреш и си дадеш малко почивка, ако нямаш изградена добра система, ако нямаш хора в екипа, които наистина работят и следват големи цели, просто затъваш. И няма как да изкарваш големи доходи. Но при нас проблема беше, че разходите ни са много големи, особено с апартаментите, които взехме под наем, защото ние вече изплащаме два апартамента, които сме взели с кредит. Да, целта е да се изплащат сами, но и за това нямаш сигурност. И трябваше да вземем решения, които наистина бяха доста рисковани. И за тях ти трябва доста смелост, доста вяра, доста позитивизъм. И точно тогава, както казах, родих. Знаете, една родила жена не може веднага да скочи в бизнеса отново, в работата. И трябва и малко време да влезе в час. Това беше и моята ситуация. И въпреки, че не ми трябваше повече от месец, просто трябваше време да се наредят нещата. И в крайна сметка бяхме останали без никаква сигурност и с големи финансови отговорности към всичките разходи, които трябва да плащаме. Имаме три деца, които трябва да гледаме, за които трябва да се грижим. И отгоре на това стартираме и търсим изцяло нови бизнес възможности. Та какво е нещото, което направих, за да се получат нещата бързо и как всъщност успях за една година, може би за по-малко, да заместя своя основен доход от мрежовия маркетинг, и то докато съм в майчинство и много често ми се налага да гледам не едно дете, а три. Продължайте. Аз осъзнах, че да ако искам да успея и то по-бързо, трябва да започна да инвестирам сериозно в себе си. Започнах да си купувам знания, започнах да си купувам книги, започнах да гледам уебинари, обучения, видеа, започнах да ходя на различни събития в моята сфера. И най-важното, започнах да практикувам веднага всичко научено, защото колкото по-бързо започнеш да практикуваш, толкова по-бързо ще се научиш да правиш дадено нещо, толкова по-бързо ще направиш грешки, толкова по-бързо ще се научиш от тези грешки и ще видиш кое работи и кое не. Така че това, че реших бързо да инвестирам в знание и да започна да го прилагам веднага, ми донесе бързи резултати. И днес апелът ми към вас е: инвестирайте в знание не когато опре ножа до гърлото ви, когато вече трябва много бързо да направите нещата, но инвестирайте постоянно. И това, което научих като урок, е: не слагайте всичките си яйца в една кошница. Тоест не се ограничавайте с едно нещо, с една работа, с едно умение. Но при всяка една възможност не пестете сили да трупате нови знания, да придобивате нов опит и нови навици. Защото в днешния свят е много трудно човек да се справи финансово само с една работа. И ако трябва да бъдем честни, все повече хора търсят нови начини за развитие, а те са наистина много. Просто инвестирайте в себе си и не само да инвестирате в знанията, но да ги практикувате веднага, за да може тогава да видите възвръщаемост на вашата инвестиция в знание. И точно по този повод ви споделя нашия горещ пакет това лято,
който е наистина една много добра инвестиция в знания, защото е нещо, което наистина, от което наистина можете да започнете да печелите пари, както всъщност и аз направих. И вътре в този комплект са двата наши най-горещи продукта. Instagram пътеводител 2023, в който ще намерите всичките стратегии, тенденции, които важат за 2023 година, а може би и отвъд, защото 2022 година имаше много промени, много апдейти в Instagram и е повече от ясно и логично, че нещата, които са работили преди и до сега, до тогава, може би не работят толкова добре сега. Затова, че апдейтвайте се, точно за това съм направила този пътеводител, който наистина, ако приложите нещата от него, от опит ви казвам, че ще успеете да видите акаунта си на съвсем друго ниво. А е много вероятно да успеете да го монетизирате още тази година и да печелите пари. Втория продукт е печеливша стратегия и той също ми е много любим, защото ви дава основата, дава ви един бърз и уверен старт в това да започнете да изграждате вашият профил, вашия акаунт, да го развивате, дава ви основните принципи, които да използвате и които да приложите, за да може да приготвите акаунта си за успех и за да може да го накарате той да расте и да работи за вас. Това е горещия пакет, който е лимитирана серия. Тези от вас, които имат бизнес, искат да стартират някаква кариера в социалните мрежи, искат да печелят чрез социалните мрежи, инвестирайте в този пакет, защото наистина, ако приложите нещата, инвестицията ви ще се възвърне. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео. Ще се постарая следващия петък да се видим отново и тогава тези от вас, които се интересуват от изграждане на няколко източници на доходи, не пропускайте следващия епизод, защото ще ви споделя моите топ източници на доходи, към които аз се стремя, за да може да осигурите вашето бъдеще и наистина да бъде сигурно в тези несигурни дни.